И здравейте всички, които ме гледате, аз съм Денис, тук с мен е Дани. Здрасти. Също цъка на Робер и Боб. Тък тук се сваля едно видео. Влог. Благодаря за многото гледания на влог Дом Педали. Тук малко поиграх. Не много. Тук има един човек. Дай. Дай. Да, айде. Бавно. Затвори. Бавно. Опа, лазера. И тя няма видео странно. Видяма! Не, бъгна! Бягай, ме махни са. Не бъде. Затварям. Бабата ще ме приби! Fuck you! Приби ма, ей! Ще стане. Кой свири, бе? Тихо е. И как ще бъда муха, ей? Сега бавно отвори. Ей така, вземи парите. Върви след бабата бавно. Така, батколю. Така. Бавно зад бабата. Да ни начуй. Фак, ще ма сърби. Нека влезем тук. Нека затворим и тази на видео. Сега, ето тук. Оп. Много мърза и тази баня. Това лазера. Айде изчезна. Сме готови. Оставам вратата отворена. Бавно да не ме види тос. Бавно да не ме види. Ма той дядка. Какво ще ми направи? Нека бъде. Това врата ли? Не. Значи. То ме видя, бе! Уби. Измори се. Чекпоинт. Вземи. Сега течай. Fuck you. Всичко наново! Are you fucking kidding me? Ето дядо ме видя като и сляп. И бабата минава през лазера. Бързо сега. Браво. Умен човек. Бабата прилича на кученце. Я да ни начим. Така. Минавай. Ще обърнем. Проблема, че на Робер и Боб 2. What? Аз не го докосна. То никой не се усеща. Тя алармата свири, батка. Виж. Виж какви тъпи. Тъпча си такива. На. Бавно сега зад него. Сега. Как ще ме видиш, бе? Затварям. Чай. То там ли, бе? Давай панталони. Сега тъчем. Чай. Fuck you. Измъкна се. Айде една звезда. И почти 100 парички. Сега да видим. Плая мафиоза 6. Добър си. Добър съм, ама не. От трети опит успя. Да, това е много слабо. Това е на първото ниво, бе. Бавно, то циганин да не ме види. Та с циганка по-скоро да не ме... Шиба. Чиба, бе. Факт е полиция. Значи това го държи отворено. Тъй ли? Дама. Тече бам. И бум бидиш. Това какво прави? Който иска да го гледа да го стане да пауза. Да го чете. What the fuck? Значи.
Там трябва да остане нещо 100%. Трябва да го мръдна. Чакай. Тихо е, келеч. Ей! Някакви си там. И ми си предава. Ако трябва да поставя... Чули бе, келеш на майка ти пуската свети като свеща. Там има ключ, ба. Къде бе? Ето тук, ба. Че? За тук е ключът. Къде е ключа, бе? Ето в тази статика, бе. Той ще ме чуи. Fuck you! Абе, Дани! Ей! Не, там е ключа, бе, като направя. Се видим, като пак се върна там. Това отново. То си трябва да виж. Дани! Бягай. Не! Тичай! Тичай! Не! Трябва да му хвърля една поничка. Сега видим пак. Телефон. Ето на отново майна видя полицията. Ето. Видя на нас, какво ти казва. Fuck you. На! Я изажга там. Хора! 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 Той не го ли дяде, бе? Не! Fuck you! Fuck you, bitch, motherfucker! Прецакан се отново. Сега видим пак. Ето му отново. Полицията на видя. Чай, тос. Ще отворя, ще му хвърля. Не бе! Ще бъда моби дзем. Мога ли отидка? Сам дет си изхабих поничката. Сега да отворя, хвърлям. Опа! Изя дига нещо. Хатай, взима ми ключа. Вземи. И така ще. Найс, трябва да затворя. Видя ли Матос? Идиот. Та-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Та-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Накрая се откажи 100%. Тичай! На поничка! На майка ти путката. Спрем пак на пак. Ето на отново. Тъй. Тук сега те не разбрах какво са прави. Трябва да вземеш ключа да отключиш тази врата. Ей, Да вземеш и се кроеш. Имаш ли планички? Май тук е... Там долу е за гробище. А не, там иска да... Там трябва да отидеш. Нищо, че нямам понички. Ще трябва да съм много бърз. Не трябва да върта е обърнат. Факт е полиц. Педерас. То за ли ма вие? Не, никой не те е видял. Келеш. Свети като свети. Тихо е. Тихо, че успявам. Главно е така да затворим. Времето ни свърши нормално. Ай се, моля да купиш баси. Бих искал. Чакайте сега. А там тъй не разбрах какво трябва да се прави. Трябва да накараме полицай ли да мине. Той вече мина веднъж. Ма обаче нищо не стана. Чакайте, имаме ли пари? Не. Това са дрехи. Трябва да стоят така повече време. Не. Не се получава, че трябва да стои там. Чакайте. Нека ми се призареди това. Затвори тази врата за Бога. То стои отворена. Ей. Те не може да затвори май. Да, защото вратата ми. Сега газ! What? Трябва, може би, вратата ли? Какво?
Чавардата го държи, бе. А то това много бързо, бе. Пада ли го изобщо? За няколко секунди го отваря, човек. Скоро да го отвориш. Най-трудното нема на света. Дай нагоре! Пък да полез. Чува нещо. То си два. Fuck you. Не е край на видеото. Край, хора. Благодаря, че гледахте. Аз бях Денис. Ще се виждам в следващия епизод.